Изкуственият интелект се движи силно напред. Ще измести ли, както в шахмата, в астрологията, астролога? Трудно. Изкуственият интелект много трудно ще замести психолога, много трудно ще замести психиатъра, много трудно ще замести астрологията и въобще всички науки, които имат отношение към душата на човека. Как според вас ще накарате изкуствения интелект да разчете кармата или да разчете кое е най-важно в хороскопа? И тъй като все пак хороскопа не се прави, грешно е да се прави хороскоп без участието на самия човек. Тоест, това е един разговор, един диалог. Трябва да си комуникирате с този изкуствен интелект и той трудно ще хване емоциите, трудно ще хване психологията на самия човек. Тоест, той трябва да бъде на нивото, интуитивното ниво, емоционалното ниво на човек, което за сега мисля, че няма как да се случи. Добре, но в шахмата имаме ограничен брой комбинации, но на пръв поглед безкраен. Как нима са повече житейските комбинации, нима астролога може да надхвърли потенциала на гросмайстора, който не успява да пробие, да победи машината? Какво общо има шаха с астрологията? Абсолютно нищо. Общо няма двете неща. Шаха е една доста суха, да, стратегическа игра, да, с много комбинации, но общо взето, да, може би използват и някакви емоционални или психологически похвати, но в края на краищата там има доста семпла цел, нали, шах и мат. Докато в астрологията няма такива неща, никой не говори нито за шах, нито за мат. Защото дори темата за смъртта е доста особена. Има или няма смърт. В шаха има смърт и това е положението. Когато падне царя, си умрял. Докато в астрологията не е така. Дори когато си умрял, не си умрял. Съвсем различни са нещата. Освен това, в астрологията има иерархия. Там няма цар. Точно в дадена ситуация се сменят царете. Т.е. в един момент от живота има един приоритет, в следващия момент има друг приоритет. Е, разбира се, има главен приоритет на целия живот, който трябва да се спази, но той понякога е многомерен, многопластов, в различни варианти, което машина абсурд. Абсурд е машина да хване все още. Разбира се, може би след 1000 години могат да го докарат по някакъв начин, но мисля, че в близките 100 години е абсурд. Това идва от безкрайния брой комбинации житейски. Астрологията не е математика. Или от невъзможността да се предвиди и задълбочи познанието върху това, което човека нарича душа. Изкуственият интелект няма нищо общо с идеята за душа. Няма как да му го вкарат като потенциални възможности, как да разчете евентуално някакви ситуации, свързани с душата. Абсурд. Просто е абсурд. Не може да дойде един човек, той да започне да ви говори какво ще му кажете. Да, изкуственият интелект ще ви каже какво е Сатурн и че Сатурн, това са комбинациите. Знаете ли изкуственият интелект колко комбинации ще извади? 500. И човека ще каже, добре, аз какво ще правя с тия 500 вариации, какво ще стане? Изкуственият интелект ще каже, ми една от тези 500 и 1000 комбинации. Тоест, той няма никаква идея, той няма интуиция. Защото все пак всеки астролог не може. Мислите ли, че един лекар, ако няма интуиция, е добър лекар? Не, няма нищо общо, той не може да стане добър лекар. Тоест, лекар без интуиция не е лекар. Това е нещо, което никой не отчита. Затова някои лекари имат са доктор Хаус, други не стават, за съжаление. Кое е непредвидимото в случая? Непредвидимото е човешката интуиция. Ние имаме подсъзнание, което управлява 95 или 98% и това подсъзнание се свързва с Вселената и може да изкара съвсем друга информация. Как ще свържете изкуствения интелект, например, с Вселената? В такъв случай, кой е ключа, който ни дава обяснение на една или друга ситуация житейска, отразена в хороскоп?
Ключа го дава човешката искра божествена. Човек е божествено създание. Кой дава ключа у астролога, за да разпознае? Всеки човек, каквото и да работи, Бог му е дал тази задача. Дали ще кара камион, или ще бъде медицинска сестра, или астролог, или ще бъде адвокат. Това е задача, която му е дадена свиш. Значи всеки може да стане астролог, това ли означава? Ако не му е дадено, не може. Това е задача, дадена в свиш. Тоест аз определено мога да ви кажа, че няма да се справя с камион. На първо време? Не, нито на първо, нито на второ, нито на пето време. Да. Просто не ми е дадено. Мога да заработя, смисъл, ако няма на къде, нали ще го правя на това. Сигурно ще умра на втората година от изтощение, от неразбиране, от проблеми, от шаш паника. Независимо от обучението. Така. Абсолютно. Когато ни ти е дадено и правиш всяко нещо с огромен ужас или пък го правиш с пълно неразбиране и го правиш просто защото някой ти е опрял сигурно пистолета в челото, само така могат да ме накарат да карам камион, тогава няма да издържиш дълго. В смисъл след 2-3 години, да, може и да се причупиш, човек никога не знае, наистина не знам какво може да стане, когато направиш едно нещо 10 000 пъти, може би ще се получи някакъв качествен скок, но във всеки случай няма смисъл. Ако четем, че подсъзнателното е това, което ръководи човек, нима то е записано в звездната карта? Записано е, разбира се. Едни звезди, едни планетки от еклиптиката, десетина на брой, дават отговор на въпроса какво в звездната карта обуславя. Да, даже понякога се впада по зоди. На такъв случай, жената каза, действително, както казвате, 18-та година нещо се смени в работата ми. Изведнъж аз мислех, че управлявам процесите, изведнъж се появиха някакви съвсем нови хора от никъде. И тъй като аз си казвам, да, тук имате 18-та година, Уран ви е, нали, направил качествена промяна в живота и е преминал от Овен в Телец и там върха е точно в тази, на границата на двата знака и тя каза точно така, първият ми шеф беше Овен и с него се разбирам, след това дойде Телец. Тоест, буквалният смисъл в точно определен месец, който се вижда, че една планета преминава меридиана в нейния хороскоп, тя сменя един шеф Овен, с който се е разбирала и преминава в друг шеф, който е Телец и с който не се разбира особено, тъй като тя самата е Водолей. И Водолей и Телец много не се разбират. Но това си е програмирано буквално до минутата. За обикновения човек е... Даже по зоди, което даже мен ме изненада. Такава точност, така е по-скоро нещата често са символи. Но понякога символите са толкова директни, че ти се изумяваш до каква степен нещата са съвсем лесно разпознаваеми. За обикновения човек е непостижимо на базата на това, което е учил в училище, да разбере какво всъщност физично, метафизично или някакво друго явление настройва живота му на база на същозвездната карта. Или тя е само един отражател на това какво ще се случи. Втори път на неговия път, който е разчетен. Всъщност човек може да разчита живота си по много начини. Астрологията просто е един от инструментите. По същия начин може да се разчете живота и по ръката на човек, може да се разчете живота му и по неговата физиономия, може да се разчете живота и по много често по датата на самото раждане. Тоест има много инструменти, с които може да се разчете какво човек трябва да прави. Астрологията просто е един доста удобен инструмент, тъй като е доста многолик, доста показва нещата в детайл, т.е. не е толкова общ, не е толкова по-конкретен. И понякога много лесно разчитаем. Какво се случва?